Първо позволете ми да стана. Живото, вие ще празнувам 1918 година. Ето, затова ви казвам, че разговорът прилича на разговор не може така, да има. На консултация в психодиспансер. Да ви представя и гостите, с които ще коментираме събитията през последните часове и от последните дни. Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И доцент Момчил Дойчев, департамент политически науки в Нов български университет и, както сега правилно да ви представя, съпредседател на Атлантическия съвет в България. Добре дошли и на вас, доцент Дойчев. Добре. Отиваме бързо към най-горещата точка, Киев, за да разберем каква е ситуацията там. Българин, който живее в Киев, включваме сега Красимир Костадинов. Здравейте, господин Костадинов. Къде се намирате? Как изкарахте нощта? Здравейте. Намирам се в покрайнините на град Киев, където живея. Нощта изкарахме неспокойно. Постоянни въздушни тревоги. По-голямата част от времето в бомбоубежи, в мазето на блока, така да се каже, прекарахме. Колко пъти слизахте? Оплашени ли са хората, вашите съседи, ваши приятели, предполагам, сте били заедно? Има оплаха. Колко? Около 5-6 пъти сме слизали вечерта, понеже трябва веднага, след като чуем сирените, трябва да се спуснем в бомбоубежище. Знаете ли каква е ситуацията? Знаете ли малко повече какво точно се е случило в Киев тази нощ и тази сутрин? И какво очаквате сега? Имате ли повече информация какво ще се случва в днешния ден? Доколкото имам владея информация, в района на метростанция Берестейска, това е в град Киев, вече се водили, така да се каже, улични боеве. Там има военна част. Предполагам, че целта е била тази военна част. Сега имам информация, че сутринта, така да се каже, около 10-15 минути преди това включване, е обстрелвано летище Жулиани с ракети, като ракетата е паднала в жилищен блок, висок жилищен блок, около 20 няколко етажа блок. Разбирам, значи излиза, че целите не са само военни цели, военна инфраструктура. Така излиза. Има информация, че вчера имало попадения във вътрешността на Украина, в детски градини, в болници. Даже в момента чуват самолет, но както и не. Обмисляте ли да се върнете в България? Свързали ли сте се с българското посолство, с българските власти? Заявили ли сте, че искате да се върнете тук? Не, нямам желание. Няма нужда за сега да се връщам в България. Предполагам, че скоро всичко ще се успокои и ще се върне в нормалния живот в града. Какво ви дава основание да сте такъв оптимист, господин Костадинов? Ами, духа на украинците, да ви кажа честно. Тук хората, ресторанти, заведения, барове подготвят се за така сериозен отпор. Коктейли Молотов подготвят. Министерството на отбраната на Украина пусна и призова за това как се подготвят и така нататък. А вие ще се включите ли в отбраната на Киев? За сега не мога да кажа. А всъщност, говорихте ли с вашите близки, всички в безопасност ли са? Да, всичките, които познавам и познати, които са тук в Киев, са в безопасност. Имам колега, която работи с мен. Тя живее в района на Буча, Ирпен и Гостомел. Там от няколко дни, от два дни се водят боеве. Те, буквалния смисъл на думата, не излизат от мазето си на къщата. Даже в къщата има попаднал снаряд. Благодаря ви много, господин Костадинов. Вие ще ни пратите и видео. Разбрах, че сте заснели видео на този жилищен блок, който е поразен. По-късно, ако имате възможност, отново бихме искали да ви чуем и да се уверим, че вие сте добре и че всички, с които контактувате също. Благодаря ви много за това включване.
Красимир Костадинов наживо от Киев. Господа, как ще коментирате събитията там и според вас българската реакция адекватна ли е? Доцент Дойчев, ако искате да започнем с вас, кой агресор, има ли желание за смяна на режима и въобще какво ще се случи от тук насетне след навлизането на Русия в Украина? Първо позволете ми да стана, за да почета жертвите на тази престъпна война, на един престъпен маниакален режим в Кремъл, който убива както украинци, така и руснаци. Праща ги на сигурна смърт. Аз дълбоко почитам тези жертви. По същество, това, което става, е безпрецедентно. За първи път след Втората световна война имаме пълномащабна война в центъра на Европа. Буквално в географския център на Европа, там се намира Украина. Тази война беше причинена от две страни. Ще започна с нас. Може би ще бъде изненадващо. Но западната цивилизация, свободния свят, проспа последните 30 години в самодоволство, в подкупност, в корупция, в консумативизъм. Виждаме едни безгръбначни западни лидери, които нямат никакво достоинство, които се продават като Шрёдер за 1 милион месечно на Путин. Виждаме Фион, виждаме Ногос. Тази политика доведе до тази война. От друга страна, тези, които инициираха войната, са си направили прекрасно сметката. Те знаят много добре, че Европейския съюз не представлява никаква военна заплаха за Русия. Това е тези приказки, че едва ли не ракети ще се насочват към Москва, са за наивници. Европейския съюз, много от държавите са в НАТО. Разбира се, че са в НАТО и слава Богу, че сме в НАТО. Защото ако не бяхме в НАТО, щяхме да бъдем ние нападнати. Но да се върна и към нас. Ние готови ли сме да защитаваме нашата свобода, нашата демокрация? Готови ли сме да защитаваме тези ценности, които ни завеща Левски? Свобода и всеки му своето. Демократска република, а не азиатщина, тиранично-деспотска система, която господства в Русия и граби руския народ, смачква руския народ, убива руския народ. Нима това ние сме наследници на Левски или сме наследници на националните предатели? Господин Костадинов, вашия първи коментар и всъщност защо бяхте против санкции срещу Русия в тази декларация, която часове наред обсъждахте? Защото нямат абсолютно никаква връзка с българския национален интерес. Българският национален интерес не изисква България да се намесва в конфликт, който е разпален изцяло и единствено в полза на чужди национални интереси, най-вече американците. И тъй като тук започнахме с така едно доста разпалено и приповдигнато въведение, аз ще върна разговор в неговия нормален тон, за да кажа, че за съжаление това не е нещо безпрецедентно. За съжаление това е нещо, което се случва за пореден път, даже не е за втори път. А в Европа за последните 23 години се случва за втори път, защото през 1999 година американците нападнаха без санкция на ООН по абсолютно същия начин, по абсолютно идентичен начин, използвайки същата терминология, която сега използват руснаците, Югославия. Това не е верно. Това не е верно. Югославия имаше Милошевич, един престъпен режим. Когато аз говоря, вие пък ще мълчите. Така, аз ще казвам, а кой да говори, господа, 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 господин Костадин, аз ще казвам кой кога да говори, аз определям като водещ. Правете забележка на това лице, сега аз го изслушах внимателно. Не е лице, моля ви, нека да имаме уважение един към друг. Другото, обратно на лице. И особено към зрителите, защото все пак претендирам, че това е интелигентна аудитория. Добре, нека да изслушаме господин Костадинов. Все пак, правите ли сравнение с Югославия, бивша Югославия и сегашната ситуация? И мащабите са различни, и условията, като че ли са доста различни? Знаете ли кое е различно? Че в Югославия бяха убити хиляди цивилни. Това е различното. Че в Югославия бяха извършени поредица от военни престъпления. Че там беше бомбардирана дори сръбската телевизия. Така, добре, разбрах ви. Казвате, че разбрах ви. Чакайте, нека да довърша. Това, което тогава беше извършено, не само, че не беше санкционирано от нас. Говоря за България в конкретния случай, нали? Оставаме на страна другите държави, те си имат техния национални интерес. Не само, че не беше извършено някакво санкциониране от нас, напротив, ние помогнахме тогава за тази инвазия
заради което си платихме с пари, защото нанесохме страшно големи загуби на собствената си икономика, и отделно от това имаше бомбардирани обекти и в България. Помните, че в Горна Баня беше ударена къща, включително от ето такива, нали, високоточни снаряди, които сега в момента, за съжаление, поразяват жилищни блокове в Украина. Нищо ново под слънцето. Това, което американците правиха 99-та година, го правят сега. С тази разлика, че американците подпалиха конфликта в Украина през 2013-та година. И тези кадри... Това е лъжа, сега, просто не мога. Ако обичате, не се обаждайте, да когато... Вие не се обаждайте. Слушаме ви по всички телевизии. Аз съм допуснат до всички телевизии. Имам забрана от 89-та година насам и при комунизма и сега. Защото казвам истината. А вие сте послушали телевизия. Това, че имате забрана и виждате, че в момента другия забрана. Добре дошли сте в тази телевизия, така че... Така, че така, господин Костадинов, Европа кажете за сега. Защото тук Европа не е Евразия. Господин Костадинов, кажете сега. Кажете сега за Украина. Моля ви да не влизаме в тези. Нека да сме смислени и полезни на зрителите. Господин Костадинов, кажете за сега за Русия. Защо бяхте против санкциите? Как въобще да реагира света в тази ситуация, в която Русия напада суверенна държава, влиза на нейна територия и обкръжава столицата Киев тази нощ? Как трябва да реагира? Трябва да реагира по същия начин, както реагира и предишния път, когато се случи това нещо в Югославия, когато се случи в Ирак, когато се случи в Либия, когато се случи в Сирия. Ами по същия начин, как реагира тогава? Припомнете ми, как реагира света, когато американците нападнаха Югославия, Ирак? Как реагира света? Кажете ми. Да ви кажа ли? За Милошевич ли ще говорим? Няма да говорим за Милошевич, искам да говорим за Украина, господин Костадинов. Кажете, какво трябва да се направи? Казвам ви, както тогава се реагира, така и сега, защото иначе означава, че има двоен стандарт. Тогава светът не реагира. Напротив, одобри ударите. Защото се оказва, че ако американците ударят някого, това е добре и е демократично. Ако руснаците ударят, използвайки същата терминология и същите, абсолютно същите действия, това не е демократично. Това означава, че имаме двоен стандарт. И точно поради тази причина лицемерието в момента е, как да кажа, основата, благодарение на която се вижда, че на практика голяма част от хората, не само в България, но и по света, не одобряват войната, но не одобряват и лицемерната реакция на така наречения Запад. Моля, обяснете, защо НАТО в крайна сметка няма да защити Украина и се стигна до това украински лидери да казват, ние се оказахме сами, след като преди това Зеленски беше казал, сега ще видим кои са нашите приятели. Вижте, това е позорно за мене. Аз не съм войнолюбец. Но е позорно да не окажеш помощ на един нападнат, свободен, демократичен народ, който обвиняван, че е нацистки, от един истински нацистки режим в Кремъл. А как да позволете бъде оказана ми, тази помощ след заявлението да бъде оказана за ядрена помощ. Заплаха срещу да, всеки, който той, се... Разбира се, имайки пред себе си едни безхарактерни и слаби лидери на Европейския съюз и на НАТО, той, разбира се, си позволява това. Ако беше Рейган, знаете ли какво щеш да каже? Той го е казал, че ако... че Путин има страшно много оръжие, Путин има всичко, но Рейган принуди тогавашното съветско ръководство да си изяде оръжията и да се разпадне империята на злото без един изстрел. Ето така се прави политика. Чърчил през 38-ма година, 39-та година, Мюнхенския сговор против Чехословакия, пак по същия начин Хитлер заплашваше, казваше, че ще нападне и страхливите чембърлейнци клекнаха. И тогава Чърчил ми казва, избрахте позора, ще получите и войната. Тази война, забележете, е ценностна война. Това не е война само срещу Украина. Целта на Путин е да унищожи ценностите на нашия свят, свободата и демокрацията. Целта на Путин е да... Той няма да се спре с Украина. Аз съм сигурен, какво, че той след няколко дни ще нападне и Молдова. Целта е... Молдова? Защо да защото Молдова е без... няма армия. Молдова няма армия. 14-та руска армия в Приднестровието е окупирала Приднестровието. Със сигурност няма да може да бъде спрян. Аз се боя, че той ще направи провокации срещу Полша и срещу Балтийските републики и срещу нас. Срещу нас от 2014-та се води хибридна война. Не е верно, че американците са направили това 2014-та година. 2014 година украинският народ, който трябваше да започне преговори за присъединяване към Европейския съюз, това беше прекратено от марионетката на Путин. И украинският народ възстана за свободата си. Какви американци? Свободата ни маса. Да чуя, вижте как се бият до последния човек сега. Така се боят хората за свободата си. Как ви звучат тези цели? Молдова, Прибалтийските републики, Полша и дори България. Между другото, не сте първия, който казва това от онзи ден насам. Вижте, аз мисля, че щяхме да участваме тук в някакъв сериозен разговор, а не в, как да кажа, някакъв психодиспансер, с извинение, защото това, което чуваме в момента е, меко казано, неадекватно.
Тя и Захарова казваше, лут е този, който казва, че ще нападнем Украина. Моля ви да не се прекъсваме, доцент Бойчев. Окей, заповядайте. Да чуем думата. Това, което се казва тук, между другото, е престъпно спрямо хората, които в момента не слушат, защото от последните три дни виждаме как шества една доста добре платена от, така да се каже, американското посолство в България, пета колона американска. А руската която... пета колона, която управлява? Ето, затова ви казвам, че разговорът прилича на консултация ви... психодиспансер. И затова ще говоря само с вас. Не, към настоящия момент... на зрителите, не е важно... Не, с вас говорим в момента, защото добре. Вие задавате въпроса. Нека да довърша. В момента ходят и шестват едни... Не, няма естествено. И в момента тук ходят някакви хорица по телевизионните екрани. Обясняват как едва ли не... Преди два дни бивш министър или заместник министър на отбраната обясняваше как България може да бъде нападната всеки момент. Виждате, че и в момента подобни приказки се чуват тук. Това е престъпно. Защото едно такова поведение създава паника и психоза в обществото. За това нещо, между другото, се носи наказателна отговорност. Да. Когато в състояние на война, защото на чужди момента... интереси не се носи. Ако се носеше, между другото, носеше, да. И такива хора като вас трябва да понесат отговорност за вие това, трябва че, да понесете за това отговорност. Че обслужвате чужди интереси. Вие обслужвате чужди интереси, то толкова е ясно. Крадеца, вика, дръжте крадеца. Моля виждате ви да не влизате в лични нападки, господа. Защото за времето лети въпрос? И на мен ми се ще наистина да кажем нещо смислено. Хубаво беше. Смисленото е следното нещо. Войната, имаме 4 не е, войната не е нещо хубаво. Това, което се случва в Украина, не е хубаво. И ние го осъждаме, защото такива за съжаление, неприятни конфликти, защото конфликта в Украина не е от днеска, не е от вчера, там е от 9 години, от 2013 година. Такива конфликти трябва да се решават мирно. Само, че картините, които сега, кажа само нещичко, картините, които сега в момента виждаме с нали, ударени цивилни обекти, това нещо в пъти повече го виждахме в Донецк и Луганск. Обаче, кои го виждахме? Избрани хора. Основната част от западното обществено мнение си затваряше очите за избиваните руски деца там. 9 години лицемерие. Разбирате ли, госпожо Радева? 9 години лицемерие. Там бяха изравнени с земята цели села и градове. Руската армия, т.е. украинската армия, воюваше със собственото си население. А оправдавате ли действията на Путин? Естествено, че не ги оправдавам. Както не оправдавам и действията на украинците, защото от 2013 година, за съжаление, Украина, тази близка и приятелска нам страна, е в състояние на гражданска война. Руснаците се намесиха най-накрая в тази гражданска война, защото техни сънародници бяха и продължават да бъдат избивани. Имаме време за финални, които създават паника господа. И психоза. Никаква паника не създаваме. Да ние казваме, че трябва да бъдат осъдени тези национални предатели, които подкрепят путинския азиатски тираничен режим. Ние смятаме, че българският народ трябва да се освести от тази путинска пропаганда, от тази хибридна война, която се води против нас и съвсем спокойно да застане за ценностите, които сме избрали. А тези ценности са ценностите на Левски, на борците за свобода, на нашите национални герои, всички от които са били с грозната дума русофоби, ще кажа. Тоест, защитавали са България на първо място, а не руските имперски интереси. Така че аз призовавам... Моля, не ме прекъсвайте. Вие ще празнуваме 1918 година, когато беше... Това не е, това е поредната лъжа. Моля, искам последно. Последно, господин Костадинов, ще имате думата финално. Вас никой не може да ви освободи. Доцент Дойчев, наистина, две изречения. Финално. Боже, Боже, Господи. Финално две изречения. Искам да призова всички честни българи, честни, свободолюбиви българи, които зачитат свободата, демокрацията, ценностите, които са ни защитали нашите истински възрожденци, а не тези изроди, които подкрепят какво? Путин, на митинг днес 12 часа пред площад Независимост против войната, против това престъпление срещу човечеството. Пред площад Независимост или на площад Независимост? На площад Независимост. Благодаря ви. Финала много бързо от вас, господин Костадинов, защото наистина времето изтече. Финала е следния. България в момента не е свободна и независима държава и това, което ние трябва да направим е да се освободим от тези, които ни превърнаха в американска колония, а тези, които... Ами тези като това лице, което е тук. Това лице тук ни превръща в руска колония, възстановява и много варварската система. И много скоро ще дойде времето, когато... Така, заплашвате ли ме? Заплашвате ли ме? По фюзелажите на евакуиращите ги американски самолети. Така както вашите афганистански приятели. Те ли са ни приятели? Господа, финал за този разговор. Искам да кажа, че българският народ... Доцент Костадин Костадинов. Времето изтече, прекъсвам ви така справедливо. Благодаря ви.